Здравейте, уважаеми зрители! Днешната ми гостинка е родена в Москва. Първото си висше образование тя завършва с инженерна специалност. След това обаче се гмурва във водите на изкуството и завършва поп и джаз пеене. Има докторантура по вокално майсторство, а в днешно време работи като NLP и практикува обща психология и психосоматика. Обича да пее, да пише музика, да преподава вокал и да прави психосоматични терапии. Интересува е здравето и щастието на хората. Омъжена е за българин и често идва в България. Представям ви Юлия Топалская. Работим. Здравей, Юлия Топалская. Здравей, Стоян. Много ми е приятно, че поканял мене в своята програма. Да, ти си естествено рускиня, но те поздравявам за това, че говориш български. От колко време си в България? Повече от 15 години. От колко време си сега в България? Сега в момента 5 месеца. А какво те връща в България? Любовта към България, към българските хора. Много обичам. Притесняваш ли се? Малко, да. Аз ти казах, че като включим камерите в осветлението, ще почнеш да се притесняваш. Да. Така няма да крием, че се познаваме повече от 20 години. Моето първо идване изобщо в Русия беше повод да тогава се запознахме. Тоест с теб аз идвах на един конкурс, така че нашето приятелство е дълго и стабилно. И някои хора тук от екипа се чудеха как ме понасяш, но ти отговори много адекватно, за което ти благодаря. Какво общо намираш? Намираш ли нещо общо между българите и руснаците? Да, мисля, че ние сме като едно. Като едно, защото повече близки моите приятели, те е българи. Не знам, като нещо, което в моя живот беше винаги. И така. Няма разлика. Няма разлика. Според теб няма разлика. Да. Би ли живяла в нашата страна? Да. Примерно всяка година, половина година живея тук, половина в Русия. И така. За колко време научи нашия език? Да го говориш така добре. Мерси. Не мога ти отговаря на този въпрос, защото това беше като... може би 2-3 години. И така. Но ти сега си, може би, половин година тук и твой български стана много по-добър, за което наистина те поздравявам. Може би така, да. А и повечето българи разбират руски, така че според мен не е проблем, но просто в ефир трябва да говорим на български. Да, на мен много ми е приятно да говоря на български. Може би и правя някакви грешки, защото... Всичко е разбираемо, да. Просто говори бавно. Добре. Намираш ли, има ли нещо, което те дразни в България, като кацнеш тук и просто първото нещо, което... Така те изважда. Има такова нещо. Не знам, можем ли да говорим, да, за това. Тук хора много пушащи. Много пушат хора и просто на мен такова не е приятно. Защото аз съм беше алергична преди това към тютюн, към тези неща, други различни неща. И може би от това тръгва нещата. А добре, намираш ли някаква разлика пък съществена между българската и руската нация? Може би чисто психологически, защото си говорим малко за психология. Българите малко по-бавни хора. Аз мисля така, защото, може би, защото аз живея в малко градче тук в България, в малко градче. Което се казва Бяла. Да, да, много обичам. Близо до морето и всички малко бавнички. Знаеш ли, колкото слизаш повече на юг, където е по-топло, хората са малко по-забавени реакции? Да. Това е някаква зависимост такава. Добре, усещава ли си някакъв негатив предвид обстановката световна? Принципно не. Но когато решихме да пътуваме тук в тази година, малко има такъв... някакви страхове заради тези неща, които чувам по телевизия, но всичко е наред, всичко е наред. Всички моите приятели и други хора изключително хубаво говорят за руснаците. И така. Искаш нещо друго да кажеш? По тази тема, по тази тема. Не изразиш някакво отношение или мнение?
Принципно, всеки човек има мнение за това нещо, но аз мисля, че просто ние не трябва да мислим за това нещо, защото не можем да контролирам нещата. Просто това е извън нашия контрол. И няма смисъл да хабим вътрешната енергия за тези неща. Това е моето мнение. Има ли българска дума, която ти харесва много? Има и много смешна. Не, думата, която ти харесва. След това ще питам за смешна дума. Тя много ми харесва, но за други хора тя е смешна. Тая дума – асансьор. Асансьор? Да. Да, много такава мелодична. На коя ти е най-смешната българска дума? Не мога да кажа в ефира. Защото малко такова не. Аз ще ти кажа други мои руснаци, които адски се смеят на пердета и на хлебарка. Това са думите, които наистина се смеят. Пердета да. Трябваше да обяснявам дълго време защо се нарича така. Защото знае на руски какво значи да. Корена на думата. Да, да. И така. Добре, да превключим вече на сериозна тематика. Искаш Добре, ли искаш още кажеш. За България, за Русия да си говори? Не, не искам. Защо не искаш? Аз казах моето мнение. Не трябва да хабим енергията. Разбирам те. Има ли абсолютно здрави хора според теб и защо? Според мен няма абсолютно здрави хора. Заради като няма абсолютно идеални хора, няма и абсолютно здрави хора. Защото няма хора, които в главата нямат някакви негативни думи. Заради това. Ние винаги трябва да просто движим се към идеал, към здравето, към съвършенство. И това е не последна точката. Това е пътечка. Интересно. Разкажи ми какво означава психосоматика. Знаеш, че в Русия в момента е много интересно и самия аз имах няколко терапии с твой учител и самата теб и за мен това е нов вид терапия и ново направление в психологията. Това е вид на психологията, да. Но не е толкова нов, просто в момента той много... В нашата страна е малко познат. Може би, този да. Метод. Да. И тази практика. Този метод дължи се на примерно какво е изобщо психосоматика. Това е нещо в главата, на нашия мозък. Сомо, това е означава тялото. Uh-huh. Психосоматика, това е връзка нашият мозък, нашите мисли. Нашето мислене с тялото. Това е много бърз метод. Дава хубави резултати, бързи резултати, защото от симптомите на тяло можеш бързо да влезеш в подсъзнанието и промениш нещата. Така. Добре, как работи самия принцип на психосоматиката, освен това? Как протича едно занятие? Това е разговор, само разговор. Принцип един и същ, както и при обикновен психоанализ, класическа психология. Примерно, ние всички имаме нейровръзки в главата. Да, неврони. Неврони и нейровръзки. Нервни връзки. Нерви. Да. Тези връзки образуват се от начало на живот. И просто ние, когато влизаме в подсъзнанието, можем да намерим ситуацията някаква, която образува тези връзки, примерно нежелателни връзки. Нежелателни връзки. И променим. Променим ситуация и правим нови връзки. И това е метод. Добре, можеш ли по-подробно да го обясниш това? С пример? Да. Примерно, има хората, които страхуват се от
кучето. Да, аз имам такива познати. Да. Изпадат в ужас. Да. И това е означава, че примерно когато беше малки, когато е бил малък, бил човек, бил малък, някаква куче изплашала от него. Той изплашал от куче. Кучето изплашало от човека, да. Да. И мозък пише като така, примерно голяма куче, това е опасност. И след времето тая връзка станала по-голяма. Задълбочила се. Да, и не само големи кучи. А всякакви. Да, а всякакви кучи става за това. Не с разговор. Можем да намерим първата ситуация от преди години и променим реакцията. Примерно можем да кажем като приказка, може да кажем и така. Като в приказка променявам реакцията. И самия сценарий на приказката. Да, и сценарий на живота. И от това започва нова връзка. Примерно кучета, това е, не знам какво, това е хубаво. И така. Просто изглежда просто. Изглежда много, много леко, много хубаво, но това е малък пример. В живота има ситуации много такви сериозни. Сериозни, да. И хората не искат да връщат се в тази ситуация. А мислиш ли, че има поколенческа обремененост някаква? Примерно през поколение да се предава нещо, което да, на физическо ниво да се проявява да, в днешното време, в нашия живот. Да. Дай пример. Ние казваме, това е сценарий на поведението. Примерно и различни болести, които през поколение се предават. Да, се предават. Това е само сценарий на поведението. В генома на човека има всичко. Има всички болести, примерно. И зависи от сценария на поведението, зависи какви болести ни вземем от този геном. И обикновено децата повтарят сценарии на родителите или на баба, на дядо. Обикновено, но с помощ на психосоматика, психология и други практики можем да променим всички сценарии. Добре, можем ли сами да се терапевтираме? Да, но има но. Нашият мозък такъв малко мързалив и той не иска да прави промяни. И когато работиш със себе си, той винаги намери изход от пътека на оздравяване. Затова хубав метод за самотерапевтирания, медитации и практики. Когато някакъв глас на друг човек, на психолог, говорит какво трябва. Направлява. Да, направлява тебе и това е добре. Но това е по-бавен метод, път. Побавен път. Когато правиш терапия на живо или онлайн, просто бързо случват с нещата. Да, аз съм пример с това. Коя терапия е по-лесна, онлайн или живия контакт? Преди, когато почна да занимавам се с това нещо, мислех, че наживо по-хубаво. По-лесно, да. По-лесно, по-хубаво. Но сега разбират, че няма, просто няма разлика в това нещо. Когато направиш, не знам на български има ли такава дума, рапорт. Репорт, да. Да. Когато направиш хубаво. Това не е българска дума, това е английска дума.
Международна. Ползвам в психология, ползвам това дума. Когато направиш хубав рапорт, няма значение онлайн или наживо. А получава ли се винаги? Да, при мен и да. Аз просто не знам как се относиш към нумерология и различни такви неща. Нормално се отнася. Да. И към астрология. Да. С любов дори. Аз имам такъв някакво усещане на хора. Това е много ми помага при установяване на рапорт. Добре, можеш ли, примерно, като видиш един човек, наблюдавайки го определено време, и примерно да се досетиш, че той има някакви проблеми или да откриеш, че има някакви проблеми? Да. Помолих те в самото начало да не ми отговаряш да или не само. Извинявай, мога да... Аз принципно след като почнала да уча психосоматика, не класическа психология, а психосоматика, аз виждам хора като рентген. Така. Колегите ме питат какво си ми казал, аз ще го запазя в тайна, естествено. Няма човек без проблеми, драго. Говорят ми в слушалките колегите. Примерно, ето ти оператора. Може ли да познаеш какъв проблем, примерно, има той сега? Нервен ли е, спокоен ли е? Той е спокоен човек и принципно винаги... Сега ще кажеш някакви положителни неща, защото ще те скарат, ако кажеш нещо лошо, ще покаже крива в камерата. Естествено, да. Естествено. Винаги усмихнат. Той е зодио Скорпион, така че... Той е Скорпион. Скорпион, да. По него е видно. Не много дълго познавам този човек, но изглежда хубав. Аз принципно обичам скорпионите. А ти задължително ли трябва да се познава, в смисъл по някакъв начин да познаваш пациентът си? Не. Обикновено пациентите имат точен запрос, не знам как на български. Да, въпрос, да. Въпрос, да. Конкретен. Конкретен, директен и от това почвам разговор. Ще разкажеш ли къде си се обучавала? Има три институции. Не хабим време да... Накратко, да. Но просто е интересно. Да. В Русия се обучава, в това Русия, е ясно. Да. Но най-хубавите неща, най-хубава практика, това е с психосоматика на частно. Начало. Може да кажеш името, при което се обучаваш, му е приятно със сигурност на човека. Добре, това е много хубав майстор, Иван Залески. Да, и аз веднъж съм се занимавал при него. Да. Бях шокиран за това. Той е уникален, да, да. Кои са главните правила на психосоматиката? Принципно няма правила. Какво имаш предвид правила с ведението на терапия? Без значение общо. Трябва да усещаш тялото ти. Това е... Пациент трябва да усеща тялото си или... Да, и ти или... можеш... Когато ясно. Направиш рапорт, ти си почваш да усещаш. Но пациент трябва да усети точно. Примерно болки... Примерно някакви напрежението с стегната, такова нещо. Това е най-важното. От това тръгват всички неща. Как първа стъпка. Трябва да си отпуснат и да усещаш тялото си. Да. И да го владееш. Да, това е следваща стъпка. Добре, кажи ми някакви общи методики, как да бъдем енергични, щастливи, ярки, успешни и не на последно място богати. Сега ще кажа. Може и подробно, първо, имаме да, време. Първо трябва да разберете за какво това нещо за вас. За какво? Това е първата стъпка. И когато... Защото, примерно, хора искат да бъдат богати само заради да имат много пари. И това е не целта. Това е просто някаква чужда дума в главата. Примерно, когато искаш да правиш някакви, примерно при тебе, концерт и за това трябва пари, защото това е маркетинг и други неща и така. Цел трябва да бъде не само пари, а някаква друга, някаква материална, нематериална. Примерно за мен
целта. Искам повече хора да осознаят себе си в живот. Да бъдат повече осознани. Осъзнати. Осъзнати, да. И това е малко не е материална цел, но все едно трябва пари за нея. Примерно мога да направя някакви центрове за помощ и такова. Когато човек има цел, тогато пари ще бъдат. Да, това е клиширано общо понятие, но може би трябва, смисъл, нещата се коренят дълбоко вътре в нас и може би чрез терапия се разбират и блокажите и самото настроение и отношение към парите. Ние всички имаме блокажи, всички имаме страхове различни. Знаеш защо го казвам това? Защото всички телевизии, смисъл, едни и същи примерно терминологии се ползва. Да. Примерно като ала-бала, искам да бъда богата, еди, какво се еди, що сега? И на хората ще им се стори по някакъв начин, че говорим клиширано и просто заучено. Може би трябва наистина с конкретния човек конкретно да се работи. Поне аз така разбирам. Да. Защото всеки човек има блокажи и тези блокажи си различни. Примерно аз мога да кажа, че всички, които родени примерно като ние и от това време има блокажи с пари. Примерно нещо случих се заради политически неща с пари, курсове, биржи, такова нещо. И ние вътре... Социално битов натиск някакъв. Да. И ние вътре имам усещане, такова леко усещане, че трябва да пестим пари, защото... Може трябва би да нещо... има за ядене. Да. Всички да. Така ни основни потребности, както по масло. Да. И така, но когато виждаш човека и почваш разговор, ти си намериш неговите. И отключваш. И когато всичко е отключено, пътечка към пари, към здравето, към щастието, към... Щастието. Щастието. Много трудна дума. Но да, няма такъв звук на руски. Щастието. Неважно. Добре. Пътечка ще бъде открита. Отворена. Тая дума трябва да научи, защото е важна. Щастие. Щастие. По-добре, така го казвай. Аз, познавайки те теб вече 20 години и повече, помня, че имаше страшни алергии, имаше астма, дерматит. Да. Как ти ми разказва, как за един месец излекува всички тия болести? Три терапии има. Разкажи подробно. Всички хора питат... Какво ти става? Ти имаш алергия, аз си спомням никакви морски продукти, в смисъл една капка бульон някакъв рибен да имаш и просто се подуваш. Да, даже заради миризма, задух и бърза помощ. Ай към глутен помня, че имаш алергия. Към глутен, да. Сега вече ям и затова изглеждам хубаво. Можеш малко да спортуваш, но... Да. Това е следващото. Просто България така ти се отразява. Хубаво, да. Спокойно ти се отразява, да. Да. Разкажи. Има три терапии. Всички хора ми след когато излечих се питат какво става, какво променилось в живота ти, как, що, какво. Не мога да отговаря. Нищо не променилось в живота ми. Само нещо вътре. В мисленето, да. Примерно ти си виждаш мене преди и сега. Има ли разлика? Естествено, че има разлика. Аз самия ти го казвам непокъснато. Мен ме дразни твоето спокойствие, но за сметка на това аз не съм такъв спокоен. Мисля, затова ме дразни. Да. Терапията... Аз, колегите пак ми шушнат, те ме питат защо ме дразни твоето спокойствие. Можеш да отговориш защо ме дразни твоето спокойствие? Защото всички хора, това е огледала на, това на други. Да кажеш, да. Не, и ти си виждаш в огледала такви работи, които не позволяваш на себе си. Сега започвам малка терапия. Ти си трябваш спокойствие.
спокойствие, ти си искаш него, но не можеш да позволиш по някакви съображения. Да, да, от, и от клишета. Да, да. Отработени такива клишета. Трябва да се върнем включиш. На проблемите, смисъл как ги решиш. Да, терапия беше бях как не, правило. Не е важно, разбирай. Терапия беше трудна. Между другото, он ден аз в Инстаграм показах какво е всъщност терапия. Когато слъзи, когато просто не е хубаво чувстваш. Защото прочистваш се по този начин. Да, но примерно, когато върнеш се в ситуацията, в която чувстваш негативни емоции, това е за мислене, за мозък, за тялото, това е още една стресова ситуация. Веднъж и след това и тялото просто не иска това нещо. Емоции почват да излизат от тебе и това е трудно. След първата терапия помня, че аз бях на вилата, затворена в своята стая и не иска просто да никой. Да, просто... И да виждаш никой. Да, да. Цял ден, може би и два. Вътре като някакъв процес, ти си не усещаш това нещо. Това е дълбоки процес. Втората по-леко и третата съвсем хубаво. След третата терапия аз отидах в магазинът с такви морски дарове. Взех банка на Хавиер. Червен. Хайвер, да. И просто в колата отворих и пробвах. Това беше за мен като чудо някакво. Вкусът не мога да кажа, че да, защото аз никога преди в живота ми не пробвах тези неща, но нищо не случило с мен. Аз съм жива, здрава. Да, не беше странно глутенът как почна. Просто аз това се изумих и си мислех, че всичкото е измама просто. Наистина, аз в началото не ти вярвах. До момента, в който не се свързах чрез телеграм с Иван и просто той ми каза такива неща. И понеже, уважаеми зрители, това не е евтина терапия, обръщам се към всички зрители. И мисъл, тя започна да се обучава, аз почнах да ходя при нея, защото примерно за три терапии да дадеш 1300 лева, смисъл за българина, това наистина е непосилна сума. Но естествено, че има смисъл. И в контекста на това, ако някой реши по някакъв начин да те намери, къде могат да те намерят хората? В Инстаграм, в Телеграм, на всякъде. Как се пишеш в Инстаграм? Джулие, долна чертичка, Топалская. Името и фамилията. Да. Добре, искаш ли нещо да добавим за това? Искам да добавя за цената ти почва. Мен наистина ме притесни това. Изумих се. Просто мога да... Примерно, колко струва обикновена психологична терапия в София? Колко? От 60 до 100 лева, примерно. Може би или Пенчо, който ще ми подаде вход. Не съм много в час, но имам приятели, които взимат от 60 до 100 лева, примерно. Добре, 100 лева, горе-долу, за да сметнем. Аз знаех какво ще кажеш, да. Всъщност усетих се. Да, колко години трябва да решиш твоите проблеми с обикновена терапия? И колко... Ще ни намразят психолозите в момента. Може би. Извинявайте. Ох, извинявайте. Но извини, живи спокойна страна. Искаш да щупим малко разговор, да послушаме музика? Добре. И след това се върнем отново. Добре. В студиото. Да. Харесваш ли Дима Билан? Да. Ми да пуснем една негова песен тогава. Айде. Белый город во сне, он остался со мной, он укрыт в тишине, равно то.
душной зимой, холодней пустоты. Без тебя, душа моя, этот мир, как и ты, стал чужим для меня. Прости мне мою печаль, позволь мне немного слез. Ты скажешь, что между нами все было не всерьез. Уйдет на сегодня боль, но завтра вернется вновь. Я знаю, что это была любовь. Ведь это была любовь. Была любовь. Белый город застыл между ночью и днем. Он тебя отпустил и стало в сердце моем холоднее пустоты. Без тебя, душа моя, этот город, как ты, стал чужим для меня. Прости мне мою печаль, позволь мне немного слез. Ты скажешь, что между нами все было не всерьез. Уйдет на сегодня боль, но завтра вернется вновь. Я знаю, что это была любовь. Ведь это была любовь. Мне большего не надо, хотя бы знать, что у тебя все хорошо. Не возвратно, что сгорело, не поджечь. Но мы все равно не можем не смотреть. Прости мне мою печаль, позволь мне немного слез. Ты скажешь, что между нами все было не всерьез. Уйдет на сегодня боль, но завтра вернется вновь. Я знаю, что это была любовь. Ведь это была любовь. Была любовь. Пам-пам-парадата-там. Уважаеми зрители, при мен е Юлия Топалская, която е психосоматик. Не мога да го кажа това. Психосоматолог. Може би това е на руски. Певица, текстописец. Продължаваме с темата за психосоматиката и след това ще почнем да си говорим за високопарното изкуство. Защо изобщо започна да се занимаваш с психология и с психосоматика? Отдавна съм реших, защото почва да правя такива психологични сесии за сцената, за хората, които страхуват се от сцената, от хората, от големи публика от народа. А намери ли причината, защо е това? Има много причини и най-дълбока причина това е страх за смъртта. Да, това е най-дълбока причина. Аз винаги имам сценична треска и прилив на енергия. Колегите ме питат по не толкова дълбоките причини. Примерно има хора, които в училище усетили някакви ситуации със своите съученици, да, и от това тръгват неща. Или, примерно, когато родители не искат да детето да бъде отворено, казват, може мълчи, да, правят се за да, бележки. Млъкни, такова нещо. Тези това е дълга тема, смисъл за всяка болест, просто да даваш някакво обяснение. Дай да дадем някакви обяснения за самите зрители. Причината за инфаркт, примерно. Каква може да бъде тя? Всичко, което случва с сърцето, това е свързано с, кое? Свързано с нервите. Защото това е хората, които всички ситуации приемат близо до сърцето. Това са емоции. Да, и когато ние имаме конфликт в главата, нашият мозък не може да реши този конфликт. Конфликт
как това е дума, забравих. Опускай. Кажи на руски, аз ще кажа. Над, слиза надолу. Слиза надолу. Да, конфликт слиза надолу в тялото. Спуска се в тялото. Спуска се в тялото, да. Пускаме го в тялото. Да, и инфаркт това е... Просто разрешаване на конфликт на главата. Автоимунни рак ми задават колегите в ухото. Рак също. Рак това е примерно растеж на тканите. Нашето тялото защищават нас. Примерно, когато имаме обувки, които дразнят. И правят рани. Правят рани. Какво прави тялото ни? Реагира. Как? Какво прави? Той на самата рана, Първото не е рана. Първото раздразни на кожата. Зачервява се. Зачервява се. И след това там има някаква жидкост. Да, течност. Течност, да, някаква течност, което увеличава размер на тканите. Нещо дразни, значи трябва да увеличава, за да ни тая... нещо тоя, което дразни, да ни влиза вътре. Причината, дразнителя да не влиза вътре. Да, да. Това е първо. И има второ, когато нашите ткани намаляват се. Това е друго. Рак, това е първата причина. Примерно рак на гръд. На гърдите. На гърдите. Естествено, това е, трябва да поговорим с тези хора, които има, но една от причините, примерно, жената има деца, но нямат пари, за да осигурят добър живот. Да. Примерно, мозък мисля, че няма пари, няма храна, няма това нещо. И гръдта увеличава обема си с раковите клетки, за да дава тая храна на децата. Децата може вече 20 годишни. И 30 годишни. Може да се пораснали децата. Да, пораснали, да. Чувството за страх и за вина, може би. Примерно, да, да. А знаеш какво сега се сетих лятото, като се занимавах с Иван? Имах някакво преддиабетно състояние, беше моментно и той ми каза, ти изпитваш ли удоволствие и щастие от дните си? И това беше пряко свързано с този такъв диабетичен, не знаю как правилно да го кажа. Преддиабетично. Да, но в смисъл това беше моментно там за няколко дни. Реши се този проблем, но аз се изумих, като той започна да ми дисектира проблемите и смисъл. Аз също се шокирам. Принципно, да. Ние говорим сега много общо за нещата. Принципно. И ти също, но може би по някакъв начин хората би било наистина да намерят своя психотерапевт или психосоматик. На мен така ми харесва тая дума. Психосоматик. Добре. Може би не е правилно, така ще наричам психосоматиката. И за това аз искам нещо да запознавам хора с психосоматика, с тези неща. Защото колко повече говорим за това нещо, толкова по-дълбоко влезе. И ясно става, да, и се изяснява. През цялото време ние слушаме твоя музика и твои песни. Има ли, какво общо намираш между изкуството и психосоматиката или психологията? Това е едно и също. Пак отговаряш с да и не. Това е едно и също за мен. Защо? Защото, примерно, няма такова изкуство, което ни ползва психология. Всички песни вътре имат защита с състоянието. Някакво състояние. Примерно, моите песни аз правя като психологични песни. Аз така наричам, защото аз обичам да пея за вътрешното състояние, за намиране на себе си, за дълбоки неща. Други певци, примерно, показват вътрешното състояние на любовта, на загубата, да, на това, което не ти да постига. И това е начин
за преодоляване на тези неща, на кризисите. Uh-huh. Те примерно пеят и така на них по-добре. Като но и тяхното изкуство отклипа и в публиката, исках да кажа. Uh-huh. Исках да, да направя едно такова сравнение, кои са най-големите певци, смисъл в Русия и в България. Примерно за вас, като кажеш Русия, Алла Пугачова, България, като кажеш Лили Иванова. Лили Иванова, за какво да пеят те? За уния страдащите жени, които не им стига любовта винаги. В смисъл, те са отчаяните и винаги пеят за любов. Да. Замислила ли си се върху това? Аз това го учех като... Правихме такъв анализ, като учех в mm-hmm. Москва. Да, да. И това е също и народопсихология. Това... Големите звезди са отражения на обществото. Да. Може би отрязък някакъв. И заради това аз мисля, че това е едно и също. Защото за, може би за Лили Иванова, за Алла, това е начин на терапия. Пеене, това е начин на терапия. И себе си, да. И изразяването на публиката. Да, и да. Те така стават органични. Mm-hmm. И хората им вярват. И другите хора, които фенове, не знам, може ли да кажа естествено така. Те тоже имат терапия от тези песни, защото те изразяват своите чувства през ушите, влиза в тялото. Какво е всъщност музика? Това е вибрация. Вибрация, да, вибрация. И тя просто лекува тялото. Интересно казано. Промени ли се нещо конкретно или глобално след начинанието, след започването на занятията ти с психосоматика? Да, много, много. Принципно аз усетих някакъв по-лек живот. Какво значи по-лек живот? Стана по-богата, по-щастлива? Пари за мен не е основна цел. По-щастлива. Но са важни. По-щастлива. Примерно в отношението аз преди беше малко такова... Винаги мога да бъда наранена от нещо. Сега просто виждам... Абсолютно и това аз го забелязах, да. Не се обиждаш изобщо. Да. Няма да използвам по-груба дума. Но това да, това ти работиш със себе си, човек по този начин израства. Искаш ли да пусне Алла Пугачова? Да. Според мен, да, няма, други телевизии не пускат руска музика, така че няма къде да чуя тая песен. Е изключително красива песен, която се казва Анестезия. Обойка. Mm-hmm. Да, обойка. Слушаме и се връщаме в студиото. Добре. Если взять у меня сегодня вене мою кровь, там найдут снотворное еще любовь. Легкий алкоголь. Кажется, что от этих долгих мыслей о судьбе лопнули сосуды в моей голове. Как последствия. Боже мой, как больно крылья пришивать мне вновь. Боже мой, но чтоб на вечер улететь в любовь. Боже мой, как больно крылья пришивать мне вновь. Без анестезии пришиваю крылья, пришиваю крылья. Сегодня мысли в голове, там найдут заброшенных 100 000 дел. И любви предел. В голове главный доминант и мысли о судьбе, сюрреалистические выставки. Миллион идей. Боже мой, как больно крылья пришивать мне вновь. Боже мой, но чтоб на вечер улететь в любовь. Боже мой, как больно крылья пришивать мне вновь. Без анестезии пришиваю крылья.
как больно крылья пришивать мне вновь без анестезии. Пришиваю крылья. Ну давай, хотя бы на вечер. Летим, любовь. Ние сме отново в студиото след изпълнението на Алла Пугачова, красива песен, Юлия. Тя наистина е хванала гърлото на цялата руска нация, но за съжаление, заради ситуацията, тя напусна Русия. Как мислиш по този въпрос? Може би малко хора знаят за това, но тя напусна Русия. Това е избор на човек. Това е нейният избор. Може би там чувстват по-сигурна, по-спокойна. Аз не мога да отговаря за нея. Примерно, аз мога да отговаря за себе си. Ние сме тук 5 месеца. Може да откараш до повече? И 6? Не, не. Аз трябва да бъда сигурна. Липсва ти Москва, така ли? Липсва, да. Не мога. Кое най-много ти липсва в Москва? Енергията. Енергия на града. Вчера си го говорихме това, да. Да. Излезеш от метрото или от колата и виждаш тия красиви сгради и просто и сега по празниците е украсено навсякъде. Mm-hmm. Ей, като няма празници, пак е красиво, да, и осветено. Да, съвсем друг начин на живот там. Да. Но и тук на нас ни харесва. Особено като излезеш около телевизията, толкова е прекрасно, зелено, красиво тук. Да. Знаеш какво мисля? Мисля, че моят живот е идеален, защото мога да живея и тук, да, и там. Къде всичко... Където си искаш, можеш да живееш. Да, и там. И много ми харесва това. Щастлива съм. Да, човек да не си поставя граници. Да. Но повечето хора си поставят такива граници и повечето хора се страхуват да бъдат... Да позволят на себе си да бъдат себе си. И те не се доверяват на психолози. Защо? На какво се дължи това? Може би това е нещо отдавна и те бъркат психолози и клиническа психология. Защото това е различно. Клиническа психология ползва различни хапчета заради стабилизиране на състояние на пациента. А психологи, това е нещо по-леко. Някакви хора бъркат тези неща. Това е първо. И второ, просто те мислят, че психолог, това е някакъв човек, който влиза в твоята... Ще изкара всички вътрешности, да, ще ги изкара на похвост. Черва, мозък и всичко. Много това. Много хора мислят така, да, за жалост. Да, и страхуват се за това. Но така сме възпитани. Как мога да накарам, примерно, баба ми, ако има някакъв проблем или страх, да отиде на психолог? Няма как да я накарам. Няма как, да. Или дори на психиатър. Затова сега, знаеш ли, при нас там има... Къде там? В Русия? В Русия, да. Има различни други хора, които принципно психологи, но наричат се по друг начин. Примерно коучи, терапевти. Това коуч много разбираем. Точно не обичам тая дума. Релаксологи от релакс. И това е начин на малко излъгане на пациента. Да, да се подлъжи, да, за да, да. Не, има и групови занимания, но просто 70-80 годишните хора, които реално някои имат проблеми, няма просто как да отидат дори на групово занятие. Но аз правя един проект с едни баби в Казанок, знаеш много добре, да. И те са щастливи от това, че идват през ден или всеки ден на репетиции, защото те се чувстват себе си в тонус. Това също е вид терапия. Да, аз много обичам групови терапии. Просто много. Но не е за всеки. Но те помагат, да. Да, те помагат много, защото примерно
това е хубав, хубава, когато само първа стъпка в психология за хората, защото ти си имаш много хора покрай тебе и можеш изобщо не кажеш ни една дума, но в главата ти правят се перемени, промяни. Обикновено, когато тези групи създават се, не знам по какъв начин, по енергия или нещо друго. Може би въпрос... по еднакъв проблем, като анонимните алкохолици, примерно. Да, разбираш ли, алкохолизм, това е голяма такова... Можем ли да говорим по такова? Да. Това е нещо голямо. Хората има малки въпроси вътре. Примерно... И когато събират се в групата, тези малки въпроси са еднакви. Винаги. Винаги така. И когато слушаш други хора, можеш да решиш своят проблем без да кажеш една дума. Това е хубаво. Пошегувах се, драго. Няма такива хора тук. Разкажи ми няколко тайни, примерно как може да се борим с тревожността си, начина по който да изразяваме по-силно себе си и да бъдем по-уверени. Най-главната тайна, това е нашето внимание. Как на Бог? Внимание. Внимание, да. Къде е нашето внимание? Там е ние. Примерно, когато имате така тревожността, не трябва да гледате тези неща, които тревожат на вас. Примерно, дразнят, да, телевизия, примерно, хората. Трябва да отрежете това нещо. И се върнете своето внимание вътре, на себе си. Когато внимание към себе си, ти си не можеш да бъдеш някакъв раздразнен. Още трябва да гледате какво случва вокруг. Наоколо. Наоколо, да. Какво случва наоколо. Примерно, вътре имате тревожност. Погледайте. Тук има хубаво диванчето, има вода, има топло, има светлина, има хубави хора и в момента нищо страшно с тебе не происходи. Значи трябва да забелязваме по-скоро положителните неща. Да. Да обръщаме внимание по-скоро, да. Ако успеем да ги видим. Когато обръщаш внимание, няма такви... Дразнители. Винаги няма. Можеш да намериш хубави неща винаги. Искаш ли нещо друго да допълниш? Това е основно и това е... Ако всички ще бъдат ползват това нещо, хората да бъдат малко не такива тревожни. По-смирени. По-смирени, да. Добре, къде се запозна... мен. Да, вече вървим към края на разговора. Къде се запозна с твоя съпруг? Той ли те намери или ти го намери? Съдбата. Мисля, че това беше съдба. На масаж. Да, Георги, той е рехабилитатор, занимава се с... Да. С какво се занимава? Ай да не го казвам аз. С телесна терапия, с специален масаж, рехабилитации различни. Той е също такъв просветлен човек. Аз мога много да говоря за него и почва слезите, защото мисля, че това е истина, любовта. Но да, защото по този начин емоционално реагираш. Да, да. Но пожелавам ти да се развива тая любов и никога да не стихва. Аз ти благодаря изключително много, че беше в студиото на Българска свободна телевизия и по този начин разказахме не само за психосоматиката, за теб и заобщо за отношението ти към България. И съм щастлив, че има такива хора като теб и такива приятели около мен. Сигурен съм, че на зрителите им беше интересно. Уважаеми зрители, от мен за днес толкова. До скоро и до виждане.